искам да кажа с една дума. Бангаранга, Дара. Абсолютно Добре благодаря. дошла. Честито. Много Искам благодаря. да ти поднеса този букет от Това е BTV. толкова красив букет. Просто е страхотен. Много благодаря. Много ти благодарим за това, Благодаря което направи и твоя екип, защото зарадва една цяла нация. Не знам, дали си даваш сметка какво направи? Много е рано. Много е рано за сметки. Аз като първо трябва да се наспя добре и да позволя на мозъкът ми да осмисли абсолютно всичко, което се е случило в последните 2 дни, но гледайки представянето ни, съм толкова благодарна, че работих с тези стейдж директори, с Бенке и с Киша, защото направихме нещо, това е изключително модерно. Аз искам да снимам подобен клип от 2 години вече и в момента имам възможно най-добрият клип, а то перформанс, който изглежда като видео и то на огромен мащаб, изпълнен с изключително големи професионалисти и хора, които знаят всяка една секунда какво се случва. И съм изключително щастлива от това, че успяхме на сцената да пресъздадем точно това, за което работихме 2 месеца и половина и че той изглежда по този начин. Естествено, резултатът е фантастичен, но аз съм истински щастлива заради това, че успяхме на сцената да се почувстваме свободни, уверени, стабилни, да се насладим на момент. Аз успях да се насладя тотално на този момент и това за мен беше фикс идея, когато изляза на сцената, да мога да се чувствам толкова добре и толкова спокойна. И големият успех за мен е, че успях да хвана целият този момент и енергията на публиката и да ги използвам за тези 3 минути и да бъда проводник на Господ и през мен да минава просто неговата енергия и да се умея да не се наблюдавам, а просто да бъда в този момент и да го живея истински. И усещането на тази сцена е неописуемо. Аз всъщност бях 8 пъти на тази сцена. Не веднъж. Вие виждате 2 пъти, но аз реално имах шоу всеки ден. Всеки ден за 4 дена по 2 шоута правихме с пълна арена. И всеки път, когато излизахме на сцената и слизах, си казах: Господи, благодаря ти, че изобщо ми даш този шанс да бъда тук, защото просто може би ще един път на милион. Един път няма да е един път за живота ми, защото имам планове за себе си, които са доста по-различни и едва ли е последната ми голяма сцена. Да. Извинявам се за монолога, просто сега като го видях съм много благодарна изобщо, че имах възможност да присъствам на такова голямо събитие. Знаеш ли, ти показваш в момента отново, че си изключителен професионалист. Влезе и не спря да говориш за работа. Аз ще те помоля обаче да кажеш как си. Как си, след като успя, макар и може би за кратко, да преспиш една нощ, да асимилираш тази емоция. Кажи ми как си, как е Дарина? Добре съм. Спокойна съм. В момента има много неща, които идат към нас. Не мога да отговоря. Много съм щастлива и съм благодарна. Успяваш ли да осъзнаеш? Аз пак ще те попитам. Това, което направи. Не. Това изобщо не мога да го осъзна. Няма да е скоро, защото аз не съм имала изобщо време да осмисля цялата ситуация. Аз все още не съм проронила една сълза за победата си, защото съм няма време да се отпусна до такава степен и да осъзная какво се е случило и че и в момента, в който спечелихме, изобщо не осъзнах, че спечелвам също. Така. В смисъл, осъзнах, че печеля овия си, но всичко е като на сън. Все едно, да. Аз избрах тази реалност всъщност и я построих за себе си по такъв начин, че не изглежда по този начин, но просто когато се случва вече така чудо. Очакваш ли да спечелиш? Нямах никакви очаквания, всъщност. Бях абсолютно спокойна.
много грешно мисля, че трябва да имаш очаквания за някакви неща да се случват. И защото хората трябва да се отърват от повечето очаквания, които имат за каквото и да било, защото те всъщност пречат на нещата да се случват и на потенциала да се разгръща. И аз нямах никакви очаквания за тях изключително. Чувствах се много спокойна и благодарна за земена и много смирена през цялото време и някакси просто седях отворена да приемам всичко това, което идва и да се насладя на макс. Ако приемем, че все още не си успяла да усетиш това чудо, което се твори тук в България, обедини българи по целия свят и насочи фокуса на целия свят към теб, как усещаше отношението и реакцията на публиката, на журито, на журналистите, които бяха там? В момента, в който отидох в Виена и стъпих в щат Хале, в място, в което беше самата Евровизия, се почувствах на мястото си. Самото общество, като около Евровизия, е изключително раздаващо се, много подкрепящо, дава много любов, много позитивна енергия и се почувствах в къщи. И за една секунда не съм се почувствала странно, неудобно, нещо да не ми е добре, негативни мисли да имам. Те направиха цялото това преживяване фантастично за мен, защото беше много положително и те се държаха с много уважение към всеки един артист. Абсолютно всеки беше с равни права и нямаше никакво разделение. Всеки получи уважение и това в момента, в който хората се държат с тебе като човек, имат добри намерения и имат граници, които спазват, тогава нещата стават много лесни и за нас като артисти е хубаво просто да ни се подсигури, че всеки един човек около нас знае точно какво прави и може да се разчита на него, както и на нас може да се разчита, че ние трябва да свършим работата, която е на сцена. И те ни осигуриха този комфорт, всеки един човек да знае абсолютно за какво е там и за какво се бори, всяка една секунда какво се случва около нас. И ни дадаха спокойствие. И ние можехме да... Затова успяхме да разгърнем потенциала си. Аз също, но и всички колеги, които бяха там. Имаше ли много силно емоционални моменти за теб там? И всъщност твоята подготовка, ние ти казах, вие виждате 2 участия, аз съм излязла 8. Много неща не виждаме. Много неща. Аз бях месец и половина в Атина, в момента, в който избрахме песента, аз заминах и направих там цялата си подготовка, тъй като исках абсолютно да се абстрахирам от всяко едно мнение на всеки един човек, дали ще е положително или отрицателно, дали ще спечелим или няма да спечелим. И защо това не ми е била мисълта в главата. Исках да бъда изцяло фокусирана върху процеса на работа и върху това да манифестирам и да правя достатъчно много работа за психиката си, за изпълнението на сцена, подготовката ми за физическата издръжливост, която трябваше да имам. Ела си по времето, когато си тичала на пътеката, така разбрахме. Пътека нямам. Буквално тичах навсякъде. И пееш? Да. И танцувах и пях, и тичах и пях, и пях само, и само танцувах, и само тичах. И всичко по-отделно, и всичко заедно. И да, смисъл по 8 часа всеки ден. Абсолютно отдадено само на тези 3 минути, но това е Евровизия, е Олимпиада. В смисъл, абсолютно като проатли тренирах за тези 3 минути, защото когато се качиш на такава сцена, ти трябва да може да издържиш на адреналина, т.е. тренираш тялото си да свикне на адреналин и да може да издържа на какви ли не неща, но главно всеки ден правих сутринта спринтове, за да може да увелича изобщо капацитета си на дишане, за да мога сърцето ми да издържа на по-бързо темпо, на виене на по-бързо темпо. И в момента, в който аз качих на сцената, аз бях супер спокойна. Именно заради това, че тренах толкова много тези неща. И това се е направила цяла наука, как да... Като артист, да мен 10 години на сцена,
това просто тотално променя играта за мен и слава Богу, че беше Евровизия, слава Богу, че отидах в Атина, се срещна с екипа, с който бях там, защото просто по съвсем различен начин в момента ще се качвам на сцената и имам съвсем различен поглед за това, което се случва след това ниво. Молите, разкажи малко повече за твоя екип. Ние добре знаем, че и соловите изпълнители имат огромен екип отзад, хора, които работят с теб, които те подготвят, които ти помагат. Танцорите, изключително беше всичко. Очевидно една много добре сработена машина. Разкажи ни за тях. Да. Те вече вероятно са твоето семейство, частично. Да, и ми липсват вече. Това е нормално също така, но да, аз мисля, че мога да продължа още един месец всеки ден да направя това шоу. Защото просто стана толкова удобно за мен да бъда там и толкова много ми харесва този балон, в който бяхме затворени, че искам пак да се връщам. Аз работя с Искра Милкова вече от доста дълго време като вокален педагог. Тя е страхотна. Имах и още един вокален педагог в Гърция, който се казва Виктория и тя също е страхотна. И двете имат различни методи, по които работя. С Искра работя за отварянето, за постановката на гласа си, за изобщо позиционирането на вибрацията на моя глас. С Виктория работих за цялата издръжливост, за да мога реално да мога да танцувам толкова много и да пея. За цялата издръжливост, която вие видяхте. Тя също беше и мой бек вокал. Целият екип от танцори и режисьори беше от Стокхолм. Още в момента, в който срещнах Бенки и Киша, хората, с които направихме постановката, аз разбрах, че ние имаме абсолютно еднаква визия за цялото шоу. Моето най-голямо притеснение беше да не направим нещо, което е вече виждано и е клиширано и да бъда посредствена и перформансът да бъде посредствен. Също така с Ванга Ранга, понеже е много луда песен, ако направиш нещо, което да е типично поп-дива, много очаквано. И искахме да направим нещо, което е тотално контрастно на всичко очаквано. И това беше най-големият плюс според мен. Работих с Димитрис, Монуар. Вие знаете за Монуар вече. С Ан по тази песен. Казахме за него, имахме интервю с него. Аз искам да те попитам за един много важен емоционален момент за теб. Видяхме на кадрите как намери съпруга ти в една тълпа от хора и го изтегли. Да. Ти всъщност на 17-ти дигна статуетката и на 17-ти имате годишнина. Да. Каква опора беше той за теб? Имаше трудни моменти и ти самата каза, той ми помогна. Да, той това ми е неговата даде награда. Да. Това е неговата награда вкъщи. Защо да е негова? Защото той... Не е ли надара? Защото той ме бутна да участвам в Евровизия. Ако не беше, той нямаше да участвам в Евровизия. Това е най-голямата ми опора. Още преди да имам тук момента при вас, който ви казах, че не съм сигурна дали ще участвам в Евровизия. Преди това имах още един такъв момент, изобщо преди да вляза в селекцията. И първоначално бях отказала тотално да вляза и той ми каза... Той няколко пъти подред Какво ти каза? Какво те бутна? Той вярва изключително много в мен още от първата секунда. И аз му казах, още в момента, когато му казах, че Евровизия се връща, аз това нещо го искам от много дълго години да отида на Евровизия и той много добре го знае. И в момента, който му казах, той ми каза, задължително ти ще го спечелиш, трябва да отидеш. И аз му казах така, успокой се първо, без да имаме големи очаквания към това. Той каза, не, трябва задължително да отидеш. Така, аз имам усещане, че ти ще го спечелиш, задължително трябва да отидеш. И аз стигнах телефона и му казах, добре, ако има място, все пак бих отишла. И слава Богу, че мисля, че 100 кила или Иво Димчев, някой не можеше да дойде селекцията и така се беше освободил едно място и аз успях всъщност да вляза по този начин. И следствие, когато спечелих вече, аз наистина, докато имах тази тревожност и това, което ми преживях през онази вечер, след като спечелих, аз му казах още тогава в 4 сутринта, аз няма да отида. И той
Просто беше се побъркал. Беше. Няма как, ти трябва да отидеш задължително. И аз казах, успокой се, моля се, в момента е 4 часа сутринта, не ми надуве главата. Трябва да се взема решението. И той ме докара тук сутринта. И също го обсъждахме с Аня, нали, изобщо дали да ходим, нали, струва ли си той. И на двете ни се караше адски много. Каза, вие трябва да задължително да отидете. Изобщо не знам за какво говорите, вие не сте добре. Не трябва задължително да отидете. Изобщо няма какво да обръщате внимание на никой. Трябва да продължавате просто да правите, което правите. И да, всъщност той е големият двигател за това. Много хора ми се обадиха. Много хора ме подкрепиха. Много хора ме насърчиха и ми даваха сили за да продължа. Но истината е, че ако не беше той, защото той е най-близкият ми човек, просто нямаше да... Не знам дали щях да намеря сили за себе си да го направя това нещо. Какво искаш да му кажеш днес? Ами, че много го обичам. Той знае какво искам да му кажа. Няма нужда да се разкривам тук пред вас любовните отношения. Но благодаря. Все пак, най-хубавият начин, по който можехме да отпразнуваме нашата първа годишнина. Да, с огромна награда. Какво предстои пред Дара от тук нататък? А ти каза голямата сцена, световната сцена. Така. Е твоя. Сега първо предстои Гласът на България. След 2 дни започваме снимки. Жури? Да. Не съм жури, треньор съм. Треньор, извинявай. Да, няма проблем. Просто има голяма разлика, защото аз не съдя никой спрямо таланта му и по-скоро искам да насърчавам артистите да се развиват, отколкото да ги ромвам. Да, след това графикът ми е много ненормален, но е супер, много ми харесва. В Гласът на България продължавам да пиша английския си албум съвсем скоро. Ще е реалност. Това за мен е сбъдната мечта. Аз от години мечтая за този албум и за Евровизия, и за тази сцена, и защо това, че в момента се случват всички неща, ме оставя с отворено сърце и с изключителна благодарност към Господ за всичко, което ми дава. Коя е следващата голяма сцена, която си поставила като цел? Ти имаш ясни цели. Много ми се ходи на Ковачела, което е така. Ходи ми се на най-големите фестивали, като изпълнител ми се ходи. И да, ще направя всичко възможно, за да присъствам там, каквото и да било то. Не знам как се постигат тези неща, но явно вече започвам да схващам. Иван Ечев вчера ти пожела Грами. Така ли? Да изпълниш това негово пожелание. Имаше ли, свързаха ли се вече с теб? Тук стана ясно, че големи музикални компании вече започват да ти честитят, да търсят път към теб. Да. Разкри малко от кухнята. Ами, имаме интересни предложения от най-големите лейбъли в света и те първо предстои да видим как можем да работим заедно с тях. Хареса ми, че има желание от тяхната страна и това е просто фантастичен момент. Така, светът в момента изглежда много малък и да, в момента всичко е много лесно, така, виждам го пред себе си бистро и ясно и имам избори и мога да трябва да избирам просто какво точно желая и да правя крачки. И да не забравям, че е важно стъпките след Евровизия. Това е много важно, какво се случва след това. Това, което казвам на всеки един човек от Гласът на България, всяка година всъщност, е, че за да се явиш в такъв голям конкурс, ти трябва да имаш много ясна мисия и да знаеш какво ще се случва след това. И това всъщност е обръщение към всички нови страхотни артисти, които ще дойдат в Гласа на България тази година, е да имат ясна представа за това, което ще правят и след като спечелят формата. И аз имам ясна представа за това, което искам да правя. И така. Аз ще те помоля, тъй като времето, колкото и да имаме, се не стига с теб, ще те помоля накрая да се обърнеш към всички българи, които те гледаха, които преживяваха с теб цялата емоция и да отправиш твоето послание. Да. Здравейте! Благодаря ви много за цялата подкрепа и за любовта, която ми дадахте. Победата ни в Евровизия доказа едно и то е, че ние българите можем да постигнем всичко и да преобърнем целия свят.
Никога не съм вярвала, че сме прекалено малки и че няма как да не се получат нещата. Точно обратното. И исках да ви покажа и на вас, че това е възможно. Аз съм от Варна и съм израснала в младост и съм нищо повече от всеки един от вас. Така че знаете, че всичко е възможно и света е във вашите ръце. Страхотна. Много ти благодаря, Дара. Предлагам на финала да кажем един честит рожден ден на колегата Петър Дочев от Преди обед. Бангаранга! Бангаранга! Честит рожден ден! Нашата 94-та на квадрат. Боги, Дара, ако зависеше от нас, ви даваме цялото време на Преди обед. Просто е така да си говорите. Дара, много се радваме всички. Ето, тя каза 94-та. Пожелаваме ти обаче огромен успех именно в стъпките след Евровизия, защото това е просто една първа стъпка от голямата стълба. Вещаем ти огромно бъдеще, не само ние, цели български народ. И те очакваме при нас, ако може. Това ще е много изпросено. Длъжна бях. Ами какво сега, да поработим, освен Боги, да кажем на Дара и на нашите зрители, че днес ще си говорим за извънземни, за най-пресните следи за извънземни. Доктор Гринспут идва в нашето студио да ни осветли по тази тема. Освен това, с Тань и Стефи за скрития цвят зад живота на инфлуенсърите. Кое е за показване, кое не е, как се събраха двамата, как пламна любовта. Всичко това малко по-късно. Ще ви срещнем отново и с малката Нанси от бригада Нов дом. Тази среща ще отвори голяма дискусия. Каква ще ви кажем след минути? При нас ще бъде и Александър Миланов. Останете с Преди обед. Бангаранга! Бангаранга! Благодаря ви, ще ви гледаме. Ела, Дара, режисьор да ни убие накрая, но искам да кажем, заедно да закрием предаването. Добре, окей. Пожелавам ти много успехи, наистина да радваш цяла България, така както го направи тази събота и както го правиш и преди това. Благодаря Но сега признанието още по-голямо. Това беше тази сутрин за днес с прекрасната Дара. Благодаря ви, че бяхте с нас. Благодаря ви. И бангаранга!